Аз съм Кристиан Атанасов, тук с мен е Снайпер 2.0 и ще играем на Майнкрафт, втори епизод на моята поедичка с мини игрице. И днес ще строим фонтан. Така. Фонтан. Малко изи. Еми така, макетим. Макетим малко... Аз ще запиша за 5 секунди, брат. Добре, ади. Сега. Нека да си взема някакво блокчета и да построя нещо, като фонтан да го искат. Опата с вода. И това ще го издигна така. По този начин. Добре. Аз моя фонтан вече съм го започнал. Значи искам да е голям фонтан. Аз ще правя няколко фонтана, какво мислиш? Аз ще направя един много голям. Само че... Сега искам да видя колко блока бяха. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре. Добре, 7. Сега почвам 7 блока на там. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12. 8, 9, 10, 11, 12. Брата се го правя рандом. 4 на 4, 8 на 8, нека път се равня много. Аз винаги в фонтани или нещо като правя, искам да ми е равно. Окей, за този фонтан, ето тук, ариде, понякога те лагва сървър, че направо се дразни яката. Те не ми лаги. На мен ми лаги, защото снимам в момента. Да. Слушаш ли ефекти? Не. Слушам. Имам на кефи. Хубаво. Я съм. Там. Вече. Добре. Аз тук мога да се монтирам вече водата. Аз ще само отгоря малко ефекти. Аз мога да туря 2-3 ефекта вече. Ефекти... Моите в мен си супер ефекти. Моите ефекти ще ни работят, бе. Не знам. Аз тук си цъкам някакъв ефект, нищо не става. Карай. Задръж копчето или с комин. Добре. Сега пък не ми дава да цъкнам дета стара. Значи мен да направя... Трябва да задържам. Аз съм едно се измъкнах от моя капан. Така. Има това ефекти. Малко фонтан ще го лайкнеш. Или ще го дизлайкнеш. Я знам. Само ще така, ще спича много. На мен само изпичате и че трябва да се правя някой видео на студентите. Добре, защо винаги от чековите влаги? Аз си го ставам 10 чека, то ми заправя на максималните и зато ми влаги са. Не знам. Моите езетата повърхат, разбираш ли? Аз моите си го правих вече, не ми лаги. Брато, тук до мен има някакъв май с много ефекти, че да видя. Ти моите ефекти няма как да ги забъркиш. Мале, много ефекти си турил, бе! Навсякъде диаманти имаш, нали? Ти си до мене? Сериозно ли? Да, виж прозорчето. Аз не мога да видя къде си. Ето.
Hello. Hello, I'm Кекс. Оле, чая се издигна, че го видя това. То те или на... Мали! Брато! Спича ми яката, като се доближа. Чай да съм. Малко така ще удаволя. Погледни през прозорчето и ще покажем един ефект. Чай малко е. Гледай сега. Чай малко, чай да се намаля. Погледни през едното прозорче. Мали, човек, стига спича яката. Го направо. Аз ще си преката в Антони. Тогава и аз се включа да правя тия работи. Се падам от мапа. Бъгна ми. Това е въган. Те в Антони си ги. Лайка ми ще говоря към тупа. И аз ще добавям експозиви. Лата, брат. Аз тръхбе. Те знаеш. Но помня разграила. Уау, ти да видиш. Твоите динамити къде се появяват. Аз сега може да какво видиш. Виж споделения екран. Виж споделения екран за малко. Я. Лаво ти се бил. Виж. Това от моето. Аха. Ти при малко го видиш. Малко. Брато, мати ти ефекти, бе. Гледам, не вярвам на очите си. Гледам и пардела очите си. Да свършим. Аз преговарих. Твърде много е сърце. Едно ми лад, едно ми пича. Оле, аз се пъкнах във въздуха. Оправи се. Брато, нищо не ти се вижда. 100% Ти трябва да гледаш това отгоре, защото трябва да гледаш. той е високо още по-зле. Мали. Ти махна ли? Да. Преди така спечели. Махни ги, бе. На един кръг, аз преди на един беше супер слаб яко. Направо. Еди, кой е disconnect by user. Речна му Майнкрафта. Без майтата. Добре. Аз съм на геймърски компютър течи. Така, човек, бъгна. Ами хора, аз моя фонтан е готов. Някой да му пирам се малко украса отвънка. Моя си направо трябва да си седнеш долу, да го видиш долу. Отдолу е красиво. Отдолу. Чакай, ще бъгна от очите. Дай, че трябва да гледам надолу към земята, че ще ме бъгна от очите. В момента заради тебе ми вари с 12 FPS. Мен ми върви с 60 хап. И аз се чудя как ти вари с толкова с FPS. Помпа, мощам. Ба съм ти. Да не е джирик за момче. Пардата. Моя Color Master за 1000 лева геймър схема. Препомощ съм. Ти взеш това. Майка, виж, виж майка ти по-мощта в лигото. Оле, това е много гадно. Ами аз му давам окей на това. Аз ще му дам ноутбук. Не става, момче. Окей, Какво стана? лагна. 3, 2, 1. Заради твоите ефекти всичко лагва. Вау. Момче, това е готино, ще му дам good. Казвай си истинските оценки, ако те харесат, не знаеш. Аз съм много гей, защото мен ми харесва добре, ама... Аз му дадах... Ако някой има злато, вместо светлинки, ще е окей. Вау. Това му дам not good. Окей. Аз му дадах not good. Да, защото в принцип тъй. Аз ще му дам пук. Отгоре направо някой може да качи бали, хайкън това надолу и го става. Виж, и му е да се бъгнеш отгоре, както аз се бъгна.
Жуто, я. Който е? Не е довършен. Не е довършен. Може би, аз ще му дам окей, защото не си го довършил момчето. Че би станал добре. Сега моята ще красна комната. И това е довършен. Това е добре, аз ще му дам окей. Аз му дам окей. Добре е. Ама не знам, не съм много сигурен. Не е довършен, защото има една светлинка, па нататък не. Да. Не е довършен, но кога правя момчето? Аз поне казвам истинската си оценка. Аз логнах! Пузите, брат. Оле! Пазите! Виж какво пиша в чата. Аз ти дам... Не, ще ти дам not good. Това е епика, брат. Ето моето. Тази още има отцепва. Верти там си влезе. Не е от... Не. Вътре съм фунтана. Адириоти, амбриоти, Питър. Дърт няма. Има дърт. Да. Браво, аз съм на 7 място. Аз съм чести. Аз съм на 7. Окей. Горе-долу аз не знам как се правят фонтани, така че... Аз съм по-добър от теб, защото имам етик. Браво. Браво, момче. Аз хора мисля това да е за епизода. Ако ви е харесал, харесайте го вие. И ще се видим следващия път. Тук с мен беше Снайпер 2.0. Споделяйте с приятели, харесайте го, абонирайте се за мен. Ще се видим следващия път.